Днес почитаме Свети Трифун. На този ден църквата празнува Свети мъченик Трифун. Той се счита за пазач на Озията. Той бил мъченик, светец лечител, който през 248 година след Христа при царуването на император Деци и Траян бил посечен с меч. Роден в малоазийската провинция в Ригия, град Апамия, той произхожда от област, която се смята за една от прародините на лозата и виното. Едва на 17 години си спечелва голяма слава, като излекува дъщерята на римския император Гордиан III. Основен празничен обред е зарязването на озята. Той се изпълнява обикновено от мъжете лозари, макар че на места в югозападна България зарязват жени, моми и ергени или двама съпрузи. Сутрин след църковна служба мъжете поемат на групи към озята. На лозята си стопаните се прекръстват към изгръв слънце, Отрязват няколко пръчки от една или три лози в средата или в краищата на лозито, поливат корените и отрязаното място с вино, а някъде посипват и пепел. Със светената трифоновска вода поръсват лозите. С зарязването в лозята се слага мъжка трапеза с донесеното от дома. Отрязаните лозови пръчки са натопени в бъклиците с вино, навити са на венец върху кълпаците е, или преметнати през рамо на лозарите. Трифоновският венец се отнася в къщи и се поставя пред иконата. След зимния слънчев кръговрат Трифон зареза на първият празник, Чиято обредност с инициален стопански характер се изпълнява сред природата. Празникът е включен в цикъл в три последователни дни, наречени трифунци. 1, 2 и 3 февруари. Те се празнуват както следва. 1 февруари Трифунов ден, 2 февруари Сретение Господне, и 3 февруари Свети Семион. На този ден, имен ден, празнуват Трифун, Рачо, Лозана, Лозана, Гроздио, Гроздана. Честит празник!